Добре дошли в поредния епизод на Зад въжетата тук в канала Христов Ринг. Изминалата седмица от 7 до 12 август беше една от най-динамичните в последно време, изпълнена с неочаквани завръщания, дебюти на нови попълнения в The Bloodline и стратегически ходове между големите компании. В този обзор ще преминем хронологично през всичко най-важно, придружено с подробен анализ на креативните решения. Шоуто Разбиване в петък започна с почет към легендата Дори Фънк младши, който почина малко преди събитието. Веднага след това се пренесохме към основната интрига. Коди Роудс излезе, за да потърси сметка от Ренди Ортън за неговото RKO в гръб по време на SummerSlam. WWE най-накрая разгръщат потенциала на този сблъсък, като Роудс заяви, че вече не е нужно да бъде модел за подражание и е готов да убие легендата на убиеца на легенди. Вместо Ортън обаче да се появи CM Punk, последван от претендент номер 1 за неговата титла Кевин Оуенс. Промо-битката между Пънк и Оуенс беше слам дънк според критиците. Пънк припомни на Оуенс, че именно той е проправил пътя за борци с неговата физика, докато Кевин го обвини в нарцисизъм. Тяхната история дава сериозна заявка за най-добрата вражда на есента. В женската дивизия нещата бяха противоречиви. Челси Грин, новата интерим шампионка, отпразнува титлата си с Тифани Стратън, но радостта беше кратка. Тяхната загуба от Fatal Influence беше приета странно от феновете. Нови шампиони да губят веднага след SummerSlam е троп, който WWE трябва да премахне. Още по-лошото е, че Челси Грин претърпя фрактура на орбиталната кост по време на матча, което поставя под въпрос нейното царуване. Основното събитие видя Шарлот Флеер срещу Джейд Каргил. Матчът беше изпълнен с грешки, но финалът беше грандиозен. Съвръщането на Алекса Блис с нейната кукла Лили и дебютът на Тейтъм Паксли от NXT в основния ростър помогнаха на Шарлот да спечели. Това е стратегически ход за подсилване на женския ростър, който напоследък страда от липса на фокус. В Мексико AAA представи третата седмица на Верано де Ескандало, която е последна. Най-голямата новина тук беше официалното завръщане на легендарната фракция Лос Перос Дел Мал, водена от Дага, към която се присъедини и оригиналният член Деймиан 666. Това е опит на AAA да върне агресията и хаоса в своите шоута. Доминик Мистерио даде интервю, в което потвърди съюза си с Дориан Роудан и заяви, че където и да отиде 220 см омус ще бъде с него. В същото време в Колорадо Спрингс AEW Collision даде старт на Continental Challenge купата, турнир с елиминации на сляп жреби. Клаудио Кастаньоли победи изгряващата звезда Ейс Остин, който според Дейв Мелцър е направил феноменално впечатление зад кулисите и има шанс за голям пробив. Оринч Касиди и завърналият се Еди Кингстън също продължиха напред. Критиката към Collision се фокусира върху женската дивизия. Въпреки победата на Джейми Хейтър и Алекс Уинзор, матчът им срещу Вива Ван и Верт Виксен не намери своя ритъм. Атаката на шампионките Divine Dominion след матча обаче добави необходимата жега преди техния сблъсък на All In. Първична сила от Норфолк, Вирджиния се концентрира върху вътрешните борби в The Bloodline. Джей Усо се опита да вразуми Соло Сикола, като му постави ултиматум. Ако Джей спечели, Соло трябва да се върне в семейството при Роман Рейнс. Соло обаче демонстрира по-спокоен и дори забавен образ, заявявайки, че вече не го интересува племенната иерархия. Джей спечели мейн ивента с помощта на Джими Усо, което гарантира, че Соло ще бъде доставен на Роман Рейнс на тепсия следващата седмица, каквото и да значи това. Започна и турнирът за претендент номер 1 за титлата на Роман Рейнс, но с изненада WWE обявиха, че това е турнир за лучадори, а финалът ще бъде в Мексико Сити през септември. Пента победила Редо Кид в мача на вечерта. Анализаторите отбелязват, че това е умно решение за разширяване на глобалния пазар на WWE, но разочарова борци като LA Knight, които очакваха своя шанс. Големият момент беше завръщането на Стефани Вакер и Беки Линч. Вакер заяви, че титлата на Лив Морган и принадлежи, докато Линч подчерта, че Вакер е отсъствала твърде дълго. Това вдъхна нов живот в женската дивизия на първична сила, която месеци наред се въртеше само около Лив и Доминик. Трябва да споменем и работата с Брон Брейкър. WWE осъзнаха грешката си от последните месеци и започнаха неговото преизграждане чрез напрегнати сцени с Оба Феми и консултации с Пол Хейман.
Сблъсъкът между тези две чудовища се очаква с огромен интерес. В NXT видяхме поредния исторически момент за династията на Самоа. По време на матча за претендент номер 1 между Крус Монтана и Грейсън Уолър се появи Зила Фату, синът на покойния Умага. Той разхвърля и двамата участници и изпращайки ясно послание към шампиона Тони Дианджело, че е новият шериф в града. Друг важен момент беше решението за обединение на титлите. Рен Синклер, която притежава Women's Speed Championship, предложи на Робърт Стоун да обедини своята титла с тази на Зария, NXT Women's North American Championship. Това е правилно решение, тъй като концепцията на Speed титлите започна да губи смисъл. Интересно е да видим дали и мъжката ще бъде обединена. Отношенията между AAA и NXT също се задълбочават. Рей Мистерио и Робърт Стоун договориха защита на титлата на Рей Феникс, AAA Cruiserweight титлата в NXT шоуто, което е поредното доказателство за успешна колаборация между WWE и Мексиканската федерация. Епизодът на Dynamite в Лас Вегас тази нощ започна изключително емоционално. Уил Оспрей сподели лична история за смъртта на дядо си, която го е мотивирала да дава всичко от себе си на ринга. Той призова Кени Омега, но вместо него се появи Дон Калис. Калис припомни на Оспрей, че му дължи кариерата си и изпрати своята фамилия да го пребие. Омега все пак се появи за да спаси Оспрей, но подчерта, че това е за последен път. Тази сложна динамика между тримата прави техния сблъсък на Оуин един от най-дълбоките в психологически план. В турнира за Континентал купата Джей Уайт победи своя стар съперник Дейвид Финли в матч, който според някои критици е бил добър, но лишен от очакваната омраза между двамата. В мейн ивента Джон Моксли победи Джак Пери в жесток матч. Пери получи признание за представянето си, показвайки, че е израснал като характер от Джънгъл Бой до корав боец, който не се предава пред Моксли. Свърв Стрикланд също направи своето дългоочаквано завръщане, намесвайки се в триос дивизията и наричайки Рикошет кучка, което веднага повиши интригата около титлите на Оуин. В същото време Мерцедес Моне затвърди своя хил статус с брутална атака на Уилъл Найтингейл по време на интервю. Седмицата показа две коренно различни философии. WWE залагат на мащабни завръщания, Блис, Линч, Вакер и разширяването на Bloodline сагата, което доведе до ръст в рейтинга на разбиване 1,47 милиона зрители. Креативният екип обаче все още допуска грешки при новокоронованите шампиони, което подковава тяхната инерция. AEW от своя страна се фокусират върху висококачествени мачове и дългогодишни истории. Континентал купата е отличен начин за структуриране на програмата, а връждата Оспрей Омега е мейнстрим ниво на разказване. Проблемът пред тях остава публиката. В Лас Вегас тя беше определена като ужасна и не успя да допринесе за атмосферата на шоуто. Специално внимание заслужава ролята на Мик Фоли, който се появи в двете шоута на AEW в рамките на няколко дни, помагайки за промотирането на женските мачове в AEW и интервюирайки Джей Уайт. Това беше всичко за тази седмица в Зад въжетата. Не забравяйте да се абонирате за Христов Ринг, за да не пропускате най-важните анализи от света на кетча. Очаква ни горещ уикенд с Калижън и пътят към Ауин. Разбиване чакаме също да видим. Пътят към Ауин всъщност исках да кажа става все по-вълнуващ, но се сетих, че имаме и разбиване тази вечер. Понеделник, първична си общо взето ще бъде интересно какво ще се случи. Да ви запозная и с моя друг канал за кетч, Христов Universe, където играем Universe мод на играта WWE 2K26. Една продължителна история, една виртуална, така да се каже, федерация, където може да видите моите букинг решения. Абонирайте се за него, ако това нещо ви допада. До скоро!